Започнахме да си говорим вече тук в студиото заедно с професор Михаил Константинов и Кольо Колев. По отношение на това, ще ходим ли на избори или няма да ходим. Моите гости изразиха така единно мнение, че по-скоро няма да ходим. Обаче, преди да задълбочим във вашата теза, нека да чуем какво си казах преди минути. Отново в челен сблъсък Делян Пеевски, председателят на парламентарната група на ДПС, и Христо Иванов от Демократична България, лидер на Да, България. Да видим. 9 месеца това правителство го има благодарение на ДПС, защото го подкрепяме. Никой не е направил повече от нас, за да го има това правителство. Човека, който иска да тласне към избори и това цели, е моят приятел Христо. Защото той живее с комплекси, изключително големи, от Христо Иванов. Не му се случи да прати генерал Атанасов в пенсия в Конституционния съд и мечтата му беше да ги обедини тези две партии, най-накрая да бъде лидер. Защото той живее с комплекс, че лидера на тяхното обединение е Кирил Петков. А когато имаш големи комплекси, искаш да си имаш нова партийка, затова се нуждае от избори. Човека, който тласка България, колеги, да бъда ясен към избори България, се казва Христо Иванов. Има време да си говорим за това кои партии искал да обединява, защото имаше такъв проект наистина. Накрая неговият автор ще получи половината от своята партия. Кой какви главни прокурори лансирал и така нататък. Има време за този разговор. Има време за този разговор. Сега единственото нещо, което има значение е политическа партия ГЕРБ с техните коалиционни партньори, уважавани от СДС, да дадат отговор на нашето предложение и да можем да продължим разговора за това дали можем да споделим отговорността за следващия етап на ротацията. И така, господа, професор Михаил Константинов, Кольо Колев, отново да ги представя на вас, уважаеми зрители. Какво се случва? Това фасада ли е? Отвътре всичко наред ли е? Щом допускате, че едва ли ще отидем на предсрочни парламентарни избори? Ще то нищо не е наред, но нищо не е наред не само в България. Нищо не е наред по света. Това трябва ли да ни успокоява? Ситуацията в България е просто бледо отражение на катастрофата, която с много голяма сила наближава. Това, че няма да отидат на избори, е ясно, защото вътрешно чувстват какъв разгром ще последва. Айде, европейския разгром на евроизборите 9 юни могат да го преглътнат, защото той не носи законодателни, така да се каже, промени. Да. Но ако се направят комбинирано 2-1 избори, тогава просто ще бъде катастрофата пълна. И това го знаят. Така че никакви избори няма да допуснат тези хора и ще гледат тактически да видят какво ще стане по света и да си доискарат мандата. Господин Кольо. Тези призиви, нека да ги наречем, готови сме на избори, отиваме на избори, всякакви такива неща, това са насочени не към другите, към опонентите, а към големия Биг Брагър, към хегемона, който едва ли него те го заплашват, нали, че ще му развалят сглобката, която той постигна, така че да упражни натиск върху другите. Иначе, можем да кажем, аз съм до голяма степен съгласен с господин Константинов, че това по-скоро прилича на битката на плашоците на един кораб без кормило, без управление, който все повече и повече се приближава до въртопите на геополитическите сблъсъци, които ясно се очертават. Така че при това положение едва ли ще може да очакваме, че ще има предсрочни избори. Всички си дават сметка какво би ги чакало, ако се стигне до такива избори. ПП ще се бори за 9, за бина на 4% бариера. Видяхте, те взеха 273 000 гласа на местните избори. Всички данни показват срив. При това положение, разбира се, не е по-светущо положението и при останалите политически партии от управление. Въпреки дитирамбите, дали, които казват, тук силни сме, млади сме, силни сме, я си вижте резултатите, пък тогава говорете. На хората, в обществото, ние с Мишо си говорихме преди това, ясно се долавя рамжене, глухо, едно глухо рамжене,
писнани от тези глупости. Защото виждаме огромно разминаване между това, което хората искат, очакват, и това, което политиците им сервират. Замете дори, ако щете, само прочутата еврозона. Където всеки ден управляващите казват, ето и такава еврозона ще ви направим, че пръстите ще си оближите. Хората ръмчат, казват, чай, не щем. Не го искаме. Огромната маса от хората. Същото е по отношение на една камара други неща. Ако щете Украина, по отношение към Русия, оръжие, всички тези неща. Добре, де, как ще се случи тогава ротацията? Имаме един меморандум, който очевидно категорично не се приема от ГЕРБ СДС. Освен това, сериозни критики отнесе като изобщо определяне за меморандум, нещо, което е написано само от една страна, а не от повече от две или от повече от две. От друга страна, днес чух една теза, която също е възможна, тип провокация да е това от страна на ППДБ към ГЕРБ СДС. Как ще стане тази ротация в такъв случай? Сега, точно как ще стане, те не знаят самите, така че лично да ние да се опитваме. Тоест, какво вариант е тази ротация да се случи по-късно, отколкото е предвидено 6 март, не на 6 март, ами някога във времето? Единственото такова съображение, ако се опитваме да напаснем изборите, да ги правим 2-1 с 9 юнските. Това няма да се случи. Нека ми само да ви обърна внимание на това, че цялата тази дивотия около Външно министерство, че тя е точно дивотия. Mm-hmm. Нито една от двете страни не може да каже смислено. Защо? Защо точно мислите това Външно министерство? Ако знаете колко пъти си задаваш този въпрос, че вече ми е скучен. Единствено от ГЕРБ, които са пак са по-стара и по-умна партия, казаха, че това Външно не е на никого. Това е на България, не е на никоя партия. А като чуем, като почнем с кратенското обяснение Никито да пътува, което хич не беше и на шега, то беше хем шега, хем сериозно. Всички останали обяснения са абсолютно невнятни. Те са просто обида за средния Добре, интелект. Добре, защо според вас пък точно Външно министерство стана клишето ябълката на раздора? Еми, аз точно това питам. Никой в момента Тоест, не знае. Тоест вие нямате също обяснение? Е, какво обяснение да имате? Освен че са някакви... Да, ако трябва да обясните глупостта, обяснение тя няма. Тя си е глупост. Не само глупост, разбира се, това е и наглост до голяма степен. След като получиха един бонус още при съставянето на правителството, бонус, който беше подкрепен де-факто геополитически, и така беше джиросен голям част от властта, те се почувстваха едва ли не много силни. Много силни са 63 депутати. Та, меко казано, несериозно. Но независимо от това, от тези позиции, те претендират за цялата власт, още власт и още власт. И до голяма степен приличат на едно куче, на кучето, което гони колата. Нали, ако не дай си Божия хване, дали ще знае какво да прави с нея? До тук ясно виждаме, че някакси като ще ви обягва тази идея. Кучето хвана колата, обаче има копчета, ръчки, трябва да се кара. Така че това е съчетание на това, което каза господин Константинов, глупост от една страна и от друга страна наглост. От трета страна обаче те се чувстват все по-слаби и по-слаби. След като не сключиха коалиция с между ППДБ и ГЕРБ, те де-факто вкараха Делян Пешки в леглото. И сега почват да се усещат, нали, че Делян Пеевски все повече и повече ги избутва на рамката на леглото и скоро време така може дори да паднат. И се мъчат по някакъв начин да... Какво да се дистанцират? Да избутат Делян Пеевски в общи линии в леглото да си останат само те. Това е смисъл и на този меморандум, който е пряко насочен, между другото, срещу ДПС. Ще се получи ли обаче това... Без да ходим на избори. И тук ви питам по отношение на изказването на Певски от преди минути, че всъщност 9 месеца те са крепили това правителство и 9 месеца, цитирам, това правителство го има благодарение на ДПС, защото го подкрепяме, казва Певски. Това правителство ще рухне поради наглото пренебрежение на тези хора към българския народ. Това е просто удивително много ми прилича на 1789 година, когато една кралска особа, това е френската революция, когато една кралска особа препоръча на
хората да ядат пасти, щом нямат хляб. В резултат на тая препоръка, особата и заобикалящите лица бяха скъсени с 30 см отгоре, благодарение на един уред, наречен гилотина. Същото пренебрежение и липса на разум виждам в момента. Виждате ли, че между отколкото е странно, единството ДПС говори за хората. А доколко прави за хората е друг въпрос, но ДПС споменава в цялата тая мешавица от безмислени приказки и казваме, дайте да видим за хората какво правим. Тук, честно да ви кажа, от всяка една формация се чува за национални интереси хората. Не само, съм много сигурна в това. Добре, сега пак какво правим за хората, дайте да видим. Както и да. Управляващите в момента демонстрират пренебрежение, наглост и горделивост. А пък искам да припомня на хората, които познават християнския канон, че горделивостта е най-тежкият грех в християнството. Защото от него следват всички останали. Така че всеки, който е бил горделив, е платил за това в тежкия случай с главата си. Благодаря ви, професоре. Една минута, даже по-малко от минута ни остава. За финалните ви думи, господин Колев, и на вас. Ще наблюдаваме гърчене, нали, опит да се направят на велики, говоря за ППДБ и едновременно с това, ясно давайки си сметка за електорално, вече нищожната си електорална тежест, ще бягат всячески от нови избори. Ще бъде една малко смешна игра, в която в крайна сметка те ще бъдат набити и ще си съдръпнат с подвита опашка. Благодаря ви. Моите думи са, че България на 1300 години няма една банда случайници да я съсипат в последния момент. Благодаря ви, господа, за този анализ. Продължаваме да следим политическите процеси. Всичко това...